Здравейте, дами и господа, аз съм Ленс БГ, вие сте с моят първи клип на Fallout Shelter. Сега трябва да се направим Vault. Крайен номер на Vault. Vault, мисля да е 919. Не знам, просто така не дойде. Мисля, че ще е готино. Така създаваме Vault. За тези от вас, които не знаят каква е тази игра, правим Vault и оцеляваме след апокалипсис. Спасяваме хора. Правиме хора. Няма значение. Ще разберете. Ще разберем заедно играта в последствие. Аз съм играл малко. Но започваме. Ето може да сториме. Power Generator. Тук ще получаваме електричество. Ето го и нашите първи два човека във Волта, които всеки има различно умение. Примерно то много добре да прави електричество. Само много така. Тази кожица, която не мога да оцеля. Да, сега, защо бърваш? Това са нашите първи два човека. Тук могат да дойдат и още хора, както може и да размножаваме хората в това помещение. Така, сега е места за хора, които ще произвеждат електричество. Можем да решим по-бързо и електриците. В случая, ако не се вътре, ако получаваме електричество, капачки и експи на хората, време да построим кухня за наша кухнята, да бъде така. И да построим стая за вода. Мисля, че под кухнята получаваме храна, вода и електричество, плюс което ще дойдат 5 човека. След тези хора трябва да ги видим кой в какво е най-добър. Кой си най-добър да правиш вода. Най-добър и да правиш вода. Ти си за храната. Добре. Изпълнихме квест. Получаваме капачки. Капачките са като парите в тази игра. Трябва да е много еднакво, така че много харизматичен, ще бъде и тя може да прави, обаче може да сложим още да взема, така че те ще пуснем в паната. Този мой водата е сам, тук се подправим. Така че... Да. Това е първи епизод, тук докато се включваме, като всяка една игра в началото е малко по-интересно. Аз имам 350. Може да изпратим някой на експедиция, но да се бъде всичко да не трябва. Следяваме в най-скоро време да получим още хора, да искат да дадат в наша вълната, да се спасят от апокалипсис. Два човека дължели това, които са единични. За 10 секунди ще има електричество. Малко сме прави да предполагате. Като не проверя,
почти готова. Готова на най-бързо, защото там са много бързо. Обаче трябва да сменим с... Още един човек. Супер, надявам се ти да можеш да правиш вода, брат. Горе-долу. Отивай да правиш вода. Добре, вече всяка една стая по 2 човека, така че време за апгрейд. Мисля, че най-важното нещо, което е храната и водата, така че ще направим хората, ще помня с хората. Може още един път да седим да станат тройни, това са макса на стаите, после апгрейдваме и така. И електричеството, сега ще събираме пари да апгрейднем и електричеството, защото както виждате няма да апгрейдваме. Много бързо се изправа, защото стаите ми са двойни електричеството. Така, сега сме добре, няма нужда да ръшкаме. Така, тези тук ще го гледат. Така. Така. Но общо за това и вече това е стои камъни, така. Служението до тук може да се реши нашия лад, който е доста място. Този. Тези се заиграха, така е добре. Общо за това и вечето. Няма какво да се казва, така. Може би след този се слушаме и се надяваме да не умреш от и така. Още в водата. Ние нямаме повече място за хора. 8 от 8 сме, което значи, че следващото нещо е спалня. Няма повече хора, което е лошо. Защото отъсках. Знаех си, че не трябва да купувам втора вода, но ще не става. Каквото такова сега няма място в тебе. Айде ти, колко ще играете? Така. Тези са готови. Чудиха се. Но аз нямам място за... Още парички ми трябва да спомня, къде спомня. Те са постои 10 парички. Ти си готов, значи ти си можеш да отидеш
на експедиция. Това е инструкция да също. Така че се ръчно, ще ми дадете пачката, се надявам да свършим често. Супер! О, такива, първо едно често спам. Да вземем което ще прави. Той ли за първата? Опа. Примерно 20 секунди ще стане. Така че се надяваме, че ще ни даде тук капачки. Надяваме се на капачки и на хубави оръжия. 50 електричество и злато. 100 капачки. Легендарен айтем! Първият ни легендарен айтем в първия епизод е на невероятен късмет имах. Добре, супер, имаме за... Супер, супер. Перфектно, перфектен първи епизод. Ти може да отидеш... Още една кутия, супер! Надяваме се за втори легендарен айтем. Ще има ли втори легендарен айтем? Аптечка. Това е добре. Предметки, дълги са 500 капачки. Супер, супер. Още един легендарен айтем. Два легендарни айтема в първи епизод. Стрент. О, стрент. Той ще е... Още един човек се върна. Колко е за храна, колко го правиш. Добре, Бертоло, заповядай. Така, нашия, който отиде на експедиция. Добре, нищо не намерим. Ти. Agility, добре. Кой има повече agility от вас? О, този ще бъде. Тут давайте спокойно. Добре се различне. Тези две кутии бяха доста полезни. Хилят 50 латър. С лапън. Нямам още лапън. Добре. Трябва да я ръчнем водата. Надяваме се да не фелнеме. Супер. Така, ръчкаме. Но сега ще дойде. Всички да гасят. Първата авария стане. Що? Няма проблеми. Сега имаме още 8 човека. О, супер! Още никога завършихме. Още един човек в нашия валт, който иска да се... Ще пуснем тук съпътно. Заповядаме, добре си дошъл. Секунди, така. 50 латър трябва да събереме и да продам оръжие. Аз нямам оръжие, те искат да продам. За да стане това. 52% шанс да фанем. Ще има ли трети легендарен айтем? Трети легендарен айтем. 50 пауър. О, пушка, yes. Още един който няма.
Трети легендарен айтем. Много лесно се правят легендарен айтем. О, имаш. О, 500 пътки. Супер. Вече съм супер богат. Супер богато момче съм аз. Кой иска да бъде нашата охрана с оръжието? Ето там. Ето, слушай съм момче. Може един квест. Капачки. Добре, имаме доста капачки. Така. За сега няма нужда да си разширяме валта, защото мисля, че сме добре. Все още сме малко хора. Да видим нещо, ще да порастим с експедицията. Мисля да го върна, защото нищо няма намерение, само ще се изгуби хелта. А нямам аптечка да го хилна. Няма да си продавам единственото оръжие, което имам. Да изпълня други квест, просто защото ако не нападнат, няма как да се защитаваме. Дами и господа, аз мисля това да е първи епизод. Надявам се да ви е харесал, ако така дайте лайк бутона и се абонирайте.